Голяма батерия или тънък дизайн. До сега винаги жертвахме едното. Oppo Find X9 Pro обаче май успява да събере и двете. Това, което наистина ми направи впечатление, е батерията. Тя е силициево-въглеродна с капацитет от цели 7500 мАч, но въпреки това апаратът остава тънък, едва 8,3 мм. Тестовете показват, че издържа доста, а зареждането е съвсем адекватно – 80 вата с кабел и 50 вата безжично. При работата няма неприятни изненади. Процесорът е MediaTek Dimensity 9500, има добро охлаждане и достатъчна памет, така че всичко върви плавно. При изработката виждаме плоска метална рамка и висока водоустойчивост. Всъщност, Find X9 Pro се усеща сравнително компактен, въпреки големия 6,78 инчов екран, който е доста ярък до 3600 нита. При камерите Oppo продължава партньорството си с Hasselblad, но тук се ползват и новите алгоритми на Oppo Lumo Image Engine за по-естествени цветове. В този модел има и бутон за контрол на камерата. Конфигурацията на камерата е сериозна. 50 мегапикселов основен сензор с голям размер, 50 мегапикселов с ултраширок обектив и 200 мегапикселова телефотокамера с трикратно оптично приближение. Селфи камерата пък е 50 мегапиксела с автофокус. Като цяло, това е устройство, при което не са пестени качествени компоненти. Бихте ли дали шанс на Oppo Find X9 Pro?